бих влезнал още в момента на сел. Така, след като 5 минутата няма създадена опашка, тя в момента виждаме булиш. Нали така? Но когато ретества резистана зона, която е 3 пъти резистана зона и няма създадена ликвидност надолу по 5 минути, тя може много лесно на тези зони, резистана зони, да флипне и да затвори голяма червена свеж. Може да създаде още структура. Така че дори мога и да добавя още едно entry с тази идея, че в момента това ще е последния резистанс. Ето това, че ще е последния резистанс. И че всъщност създаваме новата bearish структура, като това тук е high, това тук е low. И започваме, трябва да притнем ето тук lower low и lower high. Да, окей, ние флипнахме. Окей, затваряме едната сделка и правим без риск другата. Взехме 20 типа от едната сделка, както може да видите.